веднага към Благой Бекриев и литийното шествие в Бачковския манастир. Здравейте, току-що иконата беше изнесена от олтара на манастира. Сега до нас е игумена. Здравейте отново. Кажете ни как ще протече самата процесия сега. Нашето обращение към всички верни люди, литийното шествие да протече мирно, молитвено, изпълнено с духовна радост, изпълнено с смирение и по целия път да се молим на Пречистата Богородица да ни закриля, да моли своя пребожествен син, който държи в обятията си, за мир, благоденствие на целия ни народ. Христос воскрес! Истина воскрес! Тази година виждаме иконата няма да бъде носена на платформа, а на ръце. Иконата ще бъде носена от двама в началото и след това ще се сменят всички тези, които искат да я носят. Кое е най-важното послание в днешния ден? Мира Божий, радостта и мира. Тук виждаме и хора, които идват от цялата страна, хора, които са готови да носят на ръце иконата. Здравейте, за кой път сте тук, Иван? Четвърт век, идвам от Кюстендил. Идваш от Кюстендил, за кой път? Четвърт век. 25 години. Какво те води? Каква е твоята история да ни разкажеш? Света Боровица ми даде шанс и всяка година имам да благодаря тук. И гледам, гледам да разпространявам вярата, защото времена на пандемия, на войни е много нужна вярата на за да запази човечеството. Какво се случи при тебе? Получих и претърпях инцидент и ми се отворих очите. Кюстендил, град на Висаджи, през цялото тези години коренно ме промени тази икона, например по-смирен и вижда нещата по друг начин, а Света Боровица непрекъснато ми помага. Много търся чудесата, тя ми е непрекъснато закрилник. Вие също носите иконата. За кой път идвате? 10-та година подред. Ще успеете ли да извървите цялото разстояние? Колко километра са от тук до местността Клавието? Около 3-4. Около 3-4 км, да, ще успеем както всяка година. За какво ще се помолиш тази година? За здраве най-вече. Виждам много хора докосват иконата с надежда за чудото. Всеки е воден тук от болката и от надежда. Или лекува майка. Всички, целият свят да се помолим, да няма и война, здрави на всички, на моите началници. Стискате силно иконата сега? Да. С каква надежда? Какво, за какво ще се помолим? Аз си благодаря. Тя спаси много пъти и мен, и майка, и всички. Много. И самола. За здрави, мир, щастие, благоденствие. Майчицата. Вие сте много млад. На колко години си? На 14 години. Държиш силно венеца. Догоре ли ще стигнеш? Да, догоре ще се качваме. За какво ще се помолиш? Най-вече за здраве и късмет. Откъде си? От Хасково. С кого си дошъл тук? С баща ми. Какво ви води? Здравейте, Христос Воскресе, вие сте неговия баща. Ами, зареждам с енергия, здраве, благодействие в семейството и всичко най-хубаво. Здравейте, Христос Воскресе. Воскресе, Воскресе. Какво ви води? Откъде сте вие? Пловдив. Тракия. От Пловдив сте. За първи път ли се включвате в литийното шествие? Не, за втори път. Помогна ли ви иконата? Винаги помага майката Божия. Какво обаче е необходимо? Вярата, надеждата? Политиците да оправят този народ, е нужно богословията да влезе в училищата. И този народ ще прокопса. Здравейте! Христос Воскресе! Истина Воскресе! Кажете ни, какво ви води вас? Ами, води ни вярата към този ден. Това е един прекрасен ден, в който всички трябва да се помолиме за едно благополучие на целия ни народ. Да няма войни, да няма такива неща, които развалят хубавата страна на живота. Добре, виждам и едно семейство, което е с малко дете. Здравейте, ви идвате май от Русе, чак? Да, точно. От Русе сме. Кой ви води тук днес, на втория ден, на Великден? Надеждата за здраве, за късмет и цялото семейство да бъдат живи и здрави. За първи път ли ще извървите разстоянието? Да, за първи път сме тук. Какво си пожелавате? Най-вече здраве. Той е на колко години? На годинка и половина. Да ви е жив и здрав. Дай Боже.
Да, виждаме, освен че тук има и семейства с малки деца, има много хора тръгнали да извървят този път. Здравейте, за първи път ли сте в Литията? Всяка година изключение правеше пандемията. В София живея, но тук съм родена. Всяка година идвам, вярвам много силно в нея, помагала ми и продължава да ми помага. Как ви помогна? Разкажете. Ами, то е много дълго. В самото начало, от когато аз помна какво се случва. В момента мога само да ви кажа, че съпруга ми е с деменция и вече трета година се задържа, защото се моля на нея да не се повече развива това лошо заболяване. Брат ми е с биполярно заболяване. Сина ми е Осмак роден, един прекрасен мъж стана на 37 години, така че много са неща, в които вярвам. Силна вяра имам. Казвате, идвате всяка година почти тук. Ставало ли сте свидетел на чудото? През годините ние сме били тук. Да. Много млади жени казват, че успяват да заченат, да се здобият с най-важното рожба. Да. Ставала съм, чувала съм много, познавам хората, които работят този манастир. Чувала съм колко народ са благодарни на това, което Богородица се успява. Просто молбите им, силната молба, желанието да се сбъдне нещо се случва. Добре, благодаря ви. Тук има още хора с деца. Здравейте! Христос Воскресе, пътя е дълъг и стръмен. Ще го изминете ли? Да, ще го изминем за поредна година. За поредна? За коя? Това ми е четвъртата година. Кое ви води? Вярата. Вярата за какво? За здраве най-вече. Получихте ли изцеление? Казват, Богородица помага, особено днес на втория ден. Да, винаги помага. Какво се случи при вас? Ами, като цяло имаме болно детенце и заради него идваме тук. С надеждата, че ще се оправи. Но човек казват, трябва да има и вяра, много силна вяра, да, за да се случи така чудото. Е, така е. И вярваме, че всичко ще бъде наред. Добре, благодаря ви. Както виждате, шествието вече е пое нагоре. Хората се отправят към местността Ковията, където според легендата през 17 век чудотворната икона на Света Богородица е била открита в скалите в местността Ковията. Там иконата е била скрита от монасите на манастира, за да не бъде опожарена от турците, когато са били тук и са опожарили манастира. Така през 17 век двете овчарчета в скалите откриват иконата и връщат обратно. Не се вярва, че който измина този път, пътя на иконата, ще получи изцеление. Това, за което се помоли, ще се сбъдне. Въпреки, че множеството вече се отправи нагоре по стръмния и дълъг път към Ковията, все още идват вярващи и вярващи, които ще ги последват малко с закъснение, но вероятно ще ги настигнат. Искам да ви ги покажа. Хората, които виждате зад мен, всеки е воден от своята болка и своята надежда, надеждата за чудото и изцелението, готов е да извърви този 4 км път. Това е разстоянието от Бачковската света обител до местността Ковията. Всъщност, това е и най-старото съхранено и до днес литийно шествие. То води началото си от преди 400 години. А днес, както разбрахте, игуменът на Бачковския манастир ще се моли не само за здраве, но и за мир, имайки предвид ситуацията и случващото се в Украйна. Това е за сега още история. Очаквайте малко по-късно. Благой Бекриев, благодарим ти. Ние вече си говорим с нашия гост Гергана Стоян.